Беновска пита. Беновска пита продължава. Имам честа и удоволствието да поканя в студиото Мустафа Карадая. Моля по реда на повикването. Добър ден, заповядайте. Господин Руша Риза, добър вечер, заповядайте. И господин Четин Казак, заповядайте. Това са тримата съпредседатели на ДПС. Колеги, да чуваме малко музиката, ако може. Посрещам ви неочаквано с една много хубава турска балада. Правя го, за да ви някакси да се опитаме да намерим територията на сближаването, на единството, на единението, а не на противопоставянето. И по този повод искам да ви прочета и два стиха. Вие може би ще познаете от кого са. Ела, ела, това не са текстовете на тази песен. Ела, ела, който и да си, дали неверник или на огън се кланяш, или езичник, дори да си пристъпил своите обети стотици пъти. Нашата врата не е врата на отчаянието. Ела, какъвто си, такъв какъвто си. Това е Руми. Може би в България не го познават. Джалялетен Руми. Да. Мюсюлмански философ е даден 1207 година. А заради авторитета си той е наречен Мевляна, водач. Нали така се превежда? Нека да ви кажа още една мисъл и да влезем в разговора. Тя е също негова. Колеги, не виждам. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Така. Бега от успеха. Пи отрова и плюй вода. Атакувай всеки, който те възхвалява. Дай назаем парите си на онзи, който е в беда. Спри да търсиш сигурност и започни да живееш опасно. За да промениш нещата, опитай се да бъдеш луд. Руми. Айде сега от тук да се опитаме да влезем в българската политика. Кои сте вие и какво правите в политиката? До края на април трябва да стегнете редиците на ДПС. Как бихте се... Каква е вашата мисия? Как бихте се характеризирали? Кой ще започне пръв? Както вие казахте, пред нас е ясно какво предстои. Ние тримата заедно изпълняваме функциите на председател на Движението за права и свободи до провеждането на национална конференция. Безспорно, за да проведем национална конференция, те ще бъде предхождана от областни конференции, общински конференции, а в момента текат отчетно изборни събрания на местните ни организации. Така че... На фона така на романтиката и философията, която се опитах да вдъхна в началото на разговора, кой сте вие? Как бихте се характеризирал сам себе си, господин Карадая? Това е много труден въпрос. Лесно. Ако е нужно с една дума да кажа, бих казал депесар. Добре. Господин Риза, вие? Каква е вашата мисия в политиката до априла изобщо в ДПС? В ДПС сме вече много дълги години. Това е вече част от нашия живот и нашия живот, бих казал. Ако трябва да кажа няколко думи за себе си, може би спокойствие и баланс. Това се опитвам да постигна в политиката, да намеря средата на спокойствие и баланса. Господин Казак, вашата мисия каква е до края на април и каква е вашата мисия в политиката? Защо сте един от триумвирата, който управлява ДПС в момента? Аз бих казал, че може би съм част от триумвирата, за да дам знак за приемственост и за устойчивост, последователност. Като един от най-дългогодишните парламентаристи в нашата парламентарна група, нашата партия има нужда да препотвърди, че е същата, каквато е била винаги. И никой не може да я представи в светлина, която тя самата дори не подозира, че би могла да изпадне. Аз държа в ръцете си една книга, която е от 1992 година. Не знам дали виждате кой е на корицата. Колеги, дайте близък план. Това е вашият лидер Ахмед Доган. Това е едно голямо интервю, което аз направих с него от поредицата Кой е. Провокирахте ме тук, господин
Карадая, като ви попитах кой сте вие, казахте най-трудния въпрос. Ето какво отговаря Ахмед Доган на този въпрос. Аз го питам, кой сте вие, Ахмед Доган? Той каза, това е най-трудният въпрос от всички въпроси. Кой съм аз? Аз съм просто Ахмед Доган. И за да довърша този образ, накрая го питам, след 20 години по какво бихте се искали да се разпознаете? Той казва, след 20 години не знам с какво ще се занимавам, но знам, че ще останат валидни стойностите, които са значими. Отношението ми към общо човешките ценности няма да се промени. Това е смисълът за мен. Ако правиш нещо, прави го така, че да ти доставя удоволствие и да бъде в полза на другите, на повечето същества, като теб. Ето какво е мислил вашият лидер, когато е бил даже по-малко от вас. 22-а година. 38 годиша. Как го виждате сега, почетният председател Ахмед Доган? Ако си позволим да тръгнем от втората част на вашия въпрос, т.е. финала на книгата, поне така останах с впечатление, да, че е финал. Да. Ако ви трябва текста или не? След 26 години господин Доган може би пак е същия. Нещо повече, мисля, че и ДПС след 26 години мисля, че си същата като ценности и като кауза, която се следва. Аз не съм съгласна с вас. ДПС преживя една голяма еволюция. Да. 25 годишна еволюция. ДПС се превърна в българска национална отговорна партия. Каквато винаги е била. Да. Каквато винаги е била. Не, аз си спомням лично, че, извинявам се, ще го кажа, но на времето аз се опитах да го огражданствя това, защото ми се струваше, че трябва да се спре с етническите обвинения към етническия характер на ДПС. Сега вече това е присъща лексика за ДПС. Всеки има правото да обвинява ДПС в какво ли не. 26 години сме видели какви ли не образи на Движението за права и свободи, но ние 26 години си следваме нашия път. И би трябвало да си следваме нашия път, независимо кой и по какъв начин ще го оценява. Господин Казак. Нашия път е пътят на европейското развитие на България. На евроатлантическите ценности, на демократичните принципи и спазването на основните права и свободи на човека. Това са принципи, идеали, идеологическата основа на ДПС от нейното учредяване. Тя винаги е била такава, винаги е била българска, демократична политическа сила, никога не е била етническа. Господин Риза, съгласен ли е вашия електорат с това, което каза господин Казак? Това, което говорихме с господин Карадая за Българска национална отговорна политическа партия, то е само етнически ли е происхода на вашия електорат или вече може да кажете и в цифри присъствие на... При създаването наистина... Това е от български етнос. ДПС беше създаден да защитава правата и свободите на малцинствата. ДПС се създаде веднага след 10 ноябрийските събития, след идването на демокрацията, с надеждата за демократично развитие на страната. И от тогава насам ние следваме тези идеали, до естествено вече сме за правата и свободите на всички български граждани. Защото когато правата и свободите на един отделен индивид са защитени, тогава всички сме защитени. През последните години виждаме разширяване на ДПС в абсолютно цялата палитра, цялата карта на България. Само мога да ви кажа като пример на последните местни избори, в сравнение с предишните местни избори, ние си увеличихме гласовете три пъти, съветниците три пъти. Имаме двама кметове в Враца, имаме един независим кандидат, който е подкрепен от нас кмет. Видин, мога да ви кажа, където имахме 480 гласа, сега имаме 3500. И така ДПС покрива цялата карта на България, бих казал, без значение на етнос, религия и виждания. Но интересно е това, което винаги така се прокрадва. Вие сте, ДПС сте ту желан, ту нежелан партнер, сякаш повече нежелан, но един от основните упреци, господин Казак, е, че евроатлантическата ориентация не достига до вашия електорат или поне до голямата му част. Къде се намира ДПС
политически, като възглед за това какъв трябва да бъде баланса между Европейския съюз, НАТО, Русия, Турция и България. Балансът се корени в една простичка фраза. Националните интереси. Защита на националните интереси. И аз не мога да се съглася, че тези принципи и тези идеи не достигат до нашия електорат. Напротив, ако се направи едно социологическо проучване, дори и сега, след всички събития, които се случиха и предизвикателства, с които се сблъсква днешна Европа, вие ще видите, че в регионите, където преимуществено гласуват за Движението за права и свободи, и сега хората ще продължават да отговарят, че са за Европейския съюз, за НАТО, защото те свързват това с спазването на демократичните устои, с спазването на правата на човека, с защитата на малцинствата. Това са неща, които ги вълнуват и винаги ще ги вълнуват. И именно в тази ориентация ДПС намира своята основа и вървим напред. Но, аз, ако си позволите, ако ми позволите, господин Карадая, да се обърна към вас, задавам този въпрос и с привкуса на случилото се между Коледа и Нова година. Така наречения, аз ще си позволя да го нарека, случай Местан. Не случайно ви попитах каква е политиката на ДПС, категорично ясно да бъде заявено, точно в тая конфигурация. Европа, НАТО, Русия, Турция, България. Не, за случай Местан много се изговори, така че няма нужда да говорим и в това предаване и да не досаждаме на зрителите, но в тази конфигурация нещо, което го има дори в словото на... Този случай, извиня, че прекъсвам, защото практически случай Местан се случи, тавтологията не е случайна, заради това, че по заявление и на вашия лидер, и на вас самите, той е правил опит да преориентира ДПС в една по-радикална, да не обидя. И това вече вие го казвате, но в словото на господин Доган, дори на новогодишното ни тържество, ние получихме една, така, общо взето да го кажа, една оценка в световен, европейски, регионален, геополитически план, където трябваше да намерим място и на България, а и на ДПС. Такива изказвания ние имаме на всяко наше тържество. Ние сме политическа партия и политически изказвания на нашите тържества ги има. И от тази гледна точка този процес е един естествен, нормален вътрешно партиен процес, бих казал. И съвсем нормално в реда на нещата. Ние сме сериозна партия, която може да се решава вътрешно партийните процеси. Самите ние вътре можем да си ги решаваме. Какво се случва, господин Риза, с региона на Лютви Местан, Кърджали? Ви стича доста разнопосочна информация. Може ли вие да кажете какъв е проблема там? Има вътрешно неподчинение членове на ДПС, на ръководството на ДПС? Или всичко това е само на основа кметство? Кърджали е най-сериозната и най-голяма наша организация. Там бих казал, че е сърцето, душата на ДПС. И винаги Кърджали се е представило и е било пример за цялата организация, как се стягаме преди избори, какви резултати даваме. На последните избори пак имаме 7 от 7 кмета. Да, в Кърджали не можаха да решат проблема с избирането на председател на Общинския съвет. И заедно с наша помощ, може би от следващата седмица, ще изслушаме колегите, ще намерим баланса, ще намерим средата и ще намерим решение на този казус, който, може би, кърджалите са малко по-емоционални хора, хора с по-така силен характер и може би се получи някакво разминаване, но заедно с общи усилия, с разговори, ще намерим баланса. Искате да спестите да кажете, че това е, може би, са повлияни от бившия председател на ДПС Местан? Не, в никакъв случай не бих казал, че са повлияни от бившия председател на ДПС Местан. След като
стана тази промяна в ръководство на ДПС, ние обиколихме цялата структура и видяхме, че структурата проблем по отношение на места няма. Неведнъж сме казвали, че структурата очакваше, че вътре в партията назрява този момент, когато сигурно ще се разделим с нашия председател. Така че кърджалийската структура е цяла, единна. Само един човек се отдели в Кърджали, което може би всяко зло за добро се казва, може да доведе до по-развитие на кърджалийската организация. Добре, но имате ли в поредовни заседания на... в централата на ДПС по този въпрос? Естествено, че сме поканили... Кого сте поканили? Временно изпълняваща длъжността областен председател Хасан Азис. Поканили сме младежкия лидер, поканили сме депутатите. Ще разговаряме и ще видим точно къде е проблема и защо не се случва вече един-два пъти избора. Ще има ли нови изключвания? Възможно? Нека да анализираме ситуацията. Така от разстояние трудно бих могъл да кажа кой е виновен или каква е причината да не стане това нещо. Добре, но важно... Говорейки, разговаряйки, ще намерим баланса. Важният въпрос всъщност е за този, вие го нарекохте емоционален регион, ще го нарека стратегически важен за България и не само за ДПС, Кърджали. Дали там няма да стане територия на едно остро противопоставяне между про така радикално ислямско то увлечение на Лютви Местан и между ДПС, което, както казахме, се държи като българска национална отговорна евроатлантическа партия. Персонално се увлечение да ги оставим на някои наши бивши колеги. Организацията, партията е стабилна към настоящия момент в Кърджали и не само в Кърджали, в национален мащаб, така че ние се вървим по естествения ни път към национална конференция, нещо повече. Всеки един такъв преход към национална конференция за нас означава един оздравителен процес вътре в партията, включително и този път, така че след националната конференция ние ще бъдем една по-силна партия. Имате ли вече насрочена дата? В зависимост от хода на областните конференции, ние предвиждаме към края на април да проведем национална конференция. Ще прескочите рождения ден на Доган през края на май. На март. Да. Шегувам се. Надяваме се да не го прескочим. Ако го ме покана, ще бъдем на рожден ден, естествено. Мисля, бях преби, дали няма да срочите на неговия рожден ден. Не. Да, добре. Казвате, че сте в добра кондиция ДПС, но ДПС е опозиция на всяка цена или вечният нежелан партньор. Вчера дай се появи още една формулировка. Това беше вечният нежелан партньор и формулировка на Петър Стоянов, президент на България, бивш. Вчера се появи една друга формулировка, че вие обикновено сте малкият балансьор, а сега Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, министър-председател, пък заяви вчера, че ГЕРБ били големия балансьор. А отговорете ми, господин Казак, вие сте с най-дългия парламентарен опит. Да. Явно ролята на балансьор е много така примамлива и атрактивна, за да се налага да водим конкурентна борба за това кой е балансьор в политиката. Аз не знам дали ДПС е нежелан партньор или желан, но във всеки случай е много ухажвана опозиция. Така че и съм се нагледал на много примери в това отношение. И защо? Защото ДПС никога не е била самоцелна опозиция, ДПС никога не е била радикална, безпринципна опозиция. Напротив, ДПС винаги, когато е било в опозиция, е било конструктивна опозиция. Тоест, винаги сме подкрепили онези решения, онези проекти закони, които са били в унисон с нашата идеология, с нашите виждания и принципи за политиката и за развитието на страната и които са били в посока утвърждаването на европейския характер на България. И ето защо много бързо тази партия, която е била на власт, се убеждавала, че има нужда понякога и от опозицията ДПС. Добре, но сега кой ще ми отговори? Предстои да внасяте общ вот на доверие заедно с БСП, големия официален опозиционер,
срещу здравната реформа на коалицията ГЕРБ Реформаторски блок. Да. Това как ще го... И вижте, инструмента вот на недоверие е доста често употребяван инструмент за корекция от страна на опозицията спрямо управляващите, за изобличаване на допуснатите слабости. Ние никога не сме се колебали, бидейки в опозиция, да го използваме. Сферата на здравеопазването е една от сферите, която още в самото начало на това управление показа дефекти, както в поведението на министра на здравеопазването, така и в предлаганите реформи в кавички, които ни убедиха никога в своята правота и полезност. И съвсем закономерно се стига до този развой на събитията да внесем в близко бъдеще такъв вод на недоверие. Имам най-малко два въпроса обаче по това. Блиц. Как работите вие с БСП като опозиция? Изяснихте ли си какво се случи в предишното народно събрание и предишния кабинет Орешарски помежду ви? Кой кого свали от вас и кой кого предаде? Или, задавам не случайно въпроса, или това е било чист ход на експредседателя Местан, който не е бил съгласуван с вас, народните представители и управителното тяло на ДПС? Към кого е въпроса? Който сте решили? Всички заедно. Ами, вижте, ние дадохме нашите обяснения по време и на обиколката, която осъществихме. Свалянето на кабинета Орешарски беше съпътствано с много и обективни, но и, за съжаление, много субективни фактори, които допринесоха за този развой на събитията. Компромиси бяха ли допускани и кой ги допусна? Местан лично или това беше партийно решение? Едно е сигурно. Някои от решенията, някои от анонсите, които бяха направени към края на управлението на правителството Орешарски, не бяха съгласувани нито с парламентарната група, нито с Централното оперативно бюро. Но обичам така някои. Така, кои че, анонси? Някои важни анонси. Кои? Така че от тази гледна точка ние имаме сега с течение на времето, след като е минала повече от година и половина от тези събития, имаме право да направим една ретроспекция, една преоценка на тези събития и на факторите, които доведоха до тях. А ще направите ли, извинявам се, че проявявам настойчивост, но ще направите ли така един публичен, ако не анализ, поне изявление, за това какво точно се е случило около съставянето на правителството Орешарски, общуването между БСП и ДПС като партньори и пропуските, за които казахте, и нещата, които не са били окей, по чия вина се допусна? При всички случаи ще направим такъв анализ. Нещо повече. Предстои ни национална конференция. Първо този анализ ще го направим вътре в партията и след това ще бъде публично оповестен. Така че няма проблеми, малко търпение. Съвсем скоро ни предстои националната конференция, на която ще отчетем 3-годишния ни мандат от предишната национална конференция до тази национална конференция. Благодаря за това уточнение. Важно е, трябва да ви кажа наистина. Опитвах се деликатно да попитам, но хайде тогава да попитам не толкова деликатно, като с ДПС и БСП сте си стиснали, да кажем, обратно ръцете и влизате в обща по тема политика в Народното събрание. Как работите пък с ГЕРБ? С едно изречение. Да. Като опозиция. Защо? И ние сме в опозиция. Да, но често подкрепяте понякога тематично някои промени, които законодателни, които ГЕРБ. И господин Казак преди малко обясни. Да. Кои закони, кои законопроекти ние подкрепяме, кога ги подкрепяме и защо ги подкрепяме, господин Казак каза преди малко. Но ние сме в опозиция. И това нещо най-добре го усещат нашите избиратели. И нашите структури по места. Нещо повече. Ако трябва добре да го конкретизирам, в момента тече кампания по изкупуване на тютюна. Тютюнопроизводителите се чувстват изоставени от държавата. Миналата седмица имахме среща в Народното събрание с Асоциацията на тютюнопроизводителите и кметовете на общини, където имат тютюнопроизводители. Те много сериозно поставиха въпроса
Най-сериозният въпрос в момента, който хората ги безпокои с скандално ниските цени и какво ще бъде отношението на държавата, и ние като опозиционна партия ще поставим въпроса на управляващите, защото този въпрос е решен. За първи път в интерес на истината. Да, и когато сме били на власт, избирателите са виждали, че държавата е имала активно участие в търсене на намиране на решенията. Предупреждавате ли за проблемите, които ги имат? Бойко Борисов и земеделския министър Лислава Тарева, че може би ще им се спретне една протестче. Първо е диалога. Имате ли диалог с Реформаторския блок? Част от тях вече са в опозиция също. Радан Кънев. Да, нека предстои да видим. Демократи за силна България. Предстои да видим доколко и каква опозиция са част от Реформаторския блок. Но как ще го разберете? Едно е сигурно. По делата им ще ги познаем. По седалките на кои ще седнат или познаем? По делата им ще ги познаем. Нали? Сега предстои вот на недоверие. Значи предстои събития, изпитания, на които ще бъде поставено поведението на уж новата опозиция. Но демек, ако са опозиция, вие очаквате те да подкрепят вота ви за недоверие в здравеопазването. Така ли очаквате Радан Кънев да гласува срещу Петър Москов? Ще има три важни акта в едно народно събрание, които правят водораздела. Чертаят разделителната линия между управляващи и опозиции. Гласуване за подкрепа на правителство, бюджет и вот на недоверие. Така че по тези гласувания си личи кой е истинска опозиция, кой само мимикрира като такава. А как работите с АБВ и с Национален фронт за спасение на България? Изреждам ги и тях, защото те са в част от коалиция. Там също има някои странни процеси, някои странни анонси се чуват. Девиантни. Да, колегата Миков така се изрази, но странно е. Странно е поведението. И ето, дори чуваме, нали, че половината, част от Патриотичния фронт също биха внесли вот на недоверие, бидейки част от управляващото мнозинство. Това говори или за неубеденост, или за неубеденост в наистина в политиката на правителството в този сектор, т.е. съгласие с нашите мотиви, или говори за това, че вътре в Патриотичния фронт може би не всичко върви по мед и масло, така както се представя навън. Бре, или извиват да, ръцете на правителство за нещо. Да, за какво? Не знам, но това предполага това поведение неадекватно. Като оксиморон. С управляващи не сме с управляващи. В опозиция, но не сме в опозиция. Е, да се говори сега, че вие правите това вот на недоверие с БСП, от което и трите партии ще бъдете окей. Георг доволен, че няма да мине вот на недоверие, ще се потвърди стабилността на кабинета и на ефективността на реформата на Москов. БСП доволен преди конгреса, че ще си имат силен лидер, който ето на прави първи вот на недоверие и така нататък. Вие пък ДПС, най-сетне се заявявате и вие преди националната конференция, се заявявате пък като ясно разграничена от ГЕРБ опозиция. Оценката ви за ДПС не е точно. Благодаря. С този вод. С този вод се опитваме да направим минимум две неща. Най-малко две неща. Едното е предстоящото в средата на февруари разделението на ценообразуването и другото, което в април месец пак по промените ще влезе в действие за разделяне на пакетите здравеопазване. И с този вод ние се опитваме да кажем, че ние сме опозиция, че има проблем с това, което върши правителството, и алармираме и гражданите какво предстои. Така че това е нашето поведение. Има ли наистина реформи? Този кабинет и това народно събрание правят ли наистина реформи? И повече... Нека да напомня за нещо много интересно. Вие сте юрист, господин Казак, не знам кой ще отговори на това за реформите, но ако се правят реформи, защо не 6 месеца... Колко? Да, повече от 6. 7-8 месеца не са дошли от четирите на Висшия съдебен съвет и на Върховния касационен съд в парламента. Повече се говори за реформи от това правителство и от това мнозинство, отколкото се дават реални видими доказателства за осъществяване такива. Затова ние внасяме този вод, защото
Българският народ и избирателите им омръзна да слушат само за реформи, реформаторстване и така нататък самоцелно. А защо подкрепихте тогава конституционните промени във връзка с съдебната реформа? Подкрепихме ги, защото там, в този сектор, наистина има нужда от реформи, но не такива, каквито бяха приготвени, каквито бяха заложени и замислени от някои среди, с много скрити и не до там чисти цели и намерения. Тези промени, които в крайна сметка бяха приети, наистина дават една добра насока за продължаване на реформите в съдебната система и ние очакваме да видим дали новия екип на Министерство на правосъдието ще продължи в тази насока. Аз мисля, че в съвсем кратки срокове трябва да бъдат внесени съответните изменения в закона за съдебната власт и в процесуалните закони, за да, които да материализират. Само че интересно е, кой закон за съдебната власт ще се внесе? Он се прави от Христо Иванов ли? Надявам се, че няма да има нищо общо с онзи законопроект на Христо Иванов, ако искаме да докажем, че сме си взели поука и че наистина вървим в посока съгласие. Вие в правна комисия го нямате още? Не. Законопроект? Не. Може ли да кажете обаче и още нещо? Допустими ли са тези скандали с Висшия съдебен съвет и допустимо ли това, което ви питах преди малко? Висшия съдебен съвет да не се отче от края на май миналата година, Върховния касационен съд също? Разбира се, това са много сериозни недостатъци, но като цяло съдебната власт се тресе от скандали, особено напоследък. И аз мисля, че крайно време всички власти, всички тези фактори, които се опитват да оказват давление и влияние върху съдебната власт, да си дадат сметка, че по този начин нищо няма да постигнат и само ще влошат ситуацията. Трябва да се остави съдебната власт и Висшия съдебен съвет в една по-спокойна обстановка, в атмосфера на чуваемост и на конструктивен диалог, да продължи с решаването на проблемите, а не да се водят непрекъснато персонални войни и да се инициират нови и нови скандали. Защото... Тоест, вие харесахте ли политическата реч на Лозан Панов, произнесена в сърцето на съдебната палата? Политическа... Именно факта, че дори вие квалифицирате като политическа реч, е много значително. Говори за това, че... Да. За това, че не би трябвало такава реч да има за свой автор висш магистрат. И то ръководител на Върховната съдебна институция. Талантлив автор, обаче. Някой, ако иска да се изявява в политическото поприще, не. Това е позицията, от която трябва да говоря. Ако ми позволите, господин Казах. И вие, госпожо Бановска. С този въпрос, откакто я има демокрацията, разделението на властите, все е тема и въпрос. По принцип, балансът между самите власти при разделението на властите е важен въпрос. И от тази гледна точка, ако погледнем, нали, ще си отговорим на въпроса. Добре, и веднага към предпоследния ми въпрос. Президентски избори. Бива ли да се седне предварително на масата и лидерите на политическите партии да изложат възгледите си кой какъв трябва да бъде президента и да се потърси единна кандидатура, или всяка партия ще издигне такъв и вие ще издигнете ли ДПС кандидат за президент? Твърде рано още да се отговори дали ще издигаме кандидат, но дебати ще има. Все още има колко? 8-9 месеца до президентската надпревара. Вече текат тези дебати. Ние само от медиите получуваме, че еди коя споручика с сила има толкова или толкова кандидати. Нека да ги видим, но да не си правят сметката, че ДПС може да остане изолирано от този процес. Като му дойде времето, ние ще си кажем мнението и дали ще издигнем кандидат, и дали и кого как ще подкрепим. Кога ще му дойде времето? Първа ми предлага това да стане до края на април. А на вас кога ще ви дойде времето? Плевнелиев пък иска да се издига през септември, октомври. Сега, хубаво е да се водят диалози между политическите сили. Хубаво е да се търси
най-добрата фигура, точната фигура, консенсусната фигура, но в крайна сметка българският избирател ще си каже думата. Но е хубаво да се водят тези дебати по отношение и на профила на бъдещия президент, и на очакванията към бъдещия президент, и на задачите поставени пред бъдещия президент. Хубаво е да има този диалог, но в крайна сметка изборът и народът ще реши. Колеги, може ми пуснете пак от най музичка, където беше в началото. Много е хубаво за финала на нашия разговор. Много хубаво. Тя наистина е показателна за това, че може да трябва да се търси консенсус. И затова искам да ви питам, коя е най-важната национална задача на политическите партии в България на фона на напрежението във вътрешната политика и искам да не се изразявам гръмко, дисбаланса в геополитика. От геополитическа гледна точка, ако погледнем, може би са актуални ценностите на Движението за права и свободи още от самото нейно създаване, а именно толерантността, мира, стабилността, сигурността, ако щете дори сигурността на живот в страната и в региона. Да. Много благодаря за това заявление. Това го спазите за финал в тениски, колеги. Да дам на клубните тениски на тези трима мъже, а вие да ми дадете книгите, които три ми трябват. Имала традиция Има да задават традиция, да. Книга, така, книги. Айде да си освободите ръцете, вие първо ме дарете. Да. Чудихме се нещо, което да не е типично и се спряхме на происход и история на империя и теория на Сириус, които имат посланник на Земята. Добре. И ако търсим послания в книгите, може би хората да не се взимаме много насериозно и най-вече мъжете, защото процеса на утвърждаване и налагане на женското начало предстои. Много благодаря. Това е историята на Звездния старейшина и документите Гера, скрита история на планетата Земя. Много ви благодаря. Написали ли сте нещо? Да. Сега ще видим какво пише. Добре, на госпожа Бърнска с уважение и три автографа имаме. Вие за първи път се явявате тримата някъде, Майя? Да, за първи път. Да. В този си формат. Освен структурите, в промените за първи път. Да, забейте. Благодаря ви за това участие. Първо на вас. Благодаря ви. Давам ви клубната фанелка на предаването. Бърновска пита. Отпред пише Бърновска пита, но отзад е важният въпрос. Защо? Защо? Кой въпрос е защо си задавате напоследък, кратко? По-скоро въпросът защо преди всяко действие човек трябва да си го задава и да търси принципите и модела и резултата евентуално от действието. Сложно. Вие задавахте ли си, господин Казак, ето и вашия въпрос? Защо? Задавахте ли си въпрос защо трябва да стана един от тримата управляващи ДПС за националната конференция? Първоначално си го зададох, но вече започнах да си давам отговори. Какъв отговор? Явно партията има нужда в този момент от нас. А вашия въпрос е защо, господин Риза? Може би трябва нормализация в българската политика. Твърде много популизъм. Защо толкова много популизъм? Трябва работа, трябва да работим за хората и за тяхното благосостояние. Да се вземем почва да се оправя тяхното благосостояние. Благодаря за това участие, да си стиснем ръцете. Успех ви да желая. Да успехи и на вас. Благодаря ви. Благодаря. Беше приятно. Уважаеми зрители, разговаряхме с тримата съпредседатели на ДПС, Мустафа Карадая, Рушен Риза и Четин Казак. Продължаваме нататък.